Заминайте отново с въпросите ви. Томас Тодоров се интересува от теглото на екипировката на пилотите, екип, каска, сензори. Доколкото той знае, според правилата на ФИА, пилота заедно с всичко, което е около него, цялата екипировка, тя е до 80 кг. Да, точно така е. Реално цялото пространство, нека така да го наречем, в кокпита, където е разположен пилота с цялото си оборудване, трябва да бъде с тегло 80 кг. Ако пилота е по-лек, а примерно каската, ръкавиците, всички тези неща, те са с една и съща стойност като тегло, са под това тегло, трябва да бъде поставен баласт. За да може пилотите, които са с по-висок кръст, примерно повече килограми, да не бъдат ощетени от тези, които са мънички, лекички и дават по-добри възможности на отбора да балансира колата, защото тяхното собствено тегло е ниско. Това водеше до изключително сериозни опити, пилотите максимално да отслабнат физически, за да са леки, да може колата да се балансира и всъщност реално съществуваше опасност за здравето на част от състезателите при тази политика на тотално ослабване, което беше наложено във Формула 1 и заради именно тази опасност ФИА наложи това ограничение 80 кг, така че всички да са горе-долу при едни и същи условия. Това е което можем да кажем по този въпрос. Сега колко тежи каската, ръкавиците и тия неща, мисля, че при отделните производители има малка разлика, но те повечето използват Шубер, Бел или екипите на Спарко, ОМП и така нататък. Така че там, мисля, че това също не е някаква тайна информация, която не може да бъде открита. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.